Хайде, давай. Не мога. Стъпай с крака, де. Къде натам тръгна? Е, тук долу може да стъпиш, има къде. Къде? Е, там с другия крак. Кой? С другия стъпи по-нагоре, виж къде. Не мога помогни. Погледни там с другия крак си го дигни. Другия крак. Не той. Другия може да стъпи по-нависоко. Виж къде има там скалата. Стъпка. Къде? От другата страна. Не мога. Ето е там, бе, виж къде. Е, тук, бе. Е, този крак го стъпи нагоре, бе. Не мога. Е, тук, бе. Е, тук, виж къде може да стъпиш. Не мога. Е, тук, гледай. Хайде, давай. Видя ли къде може да стъпнеш? Е, там къде ти е ръката. Тук? Другата ръка. Тази ли? Другата. Виж къде си опрял ръкичичката. Тази? Другата, бе. Тази? Мгм. Стъпи. Стъпи. Тук ли? Тук? Мгм. Хайде, кажи си. Не мога. Не мога. Бе, давай, бе, скачи се почти. Виж, там е ниско. Е, тук, бе, не там, къде насам? Е, на тук дай. Не мога. На къде? Не, тук. Мога. На тук ли? Мгм. Мога помогни ми. С двете ръце скочи, ето, хайде. Не мога. Дехато ти. Къпка има дъне. Помогни. Помогни. Обърни се де към мен. Ти виж къде се обърнал към слънцето. Обърни се към мен. Стъпи там с крачето и се обърни към мен. Айде. Къде? Дай другата ръка. Другата. Не мога. Давай. Много съм тъжък. Давай. Продължавай. Трябва да пуша цигали. Давай, продължавай. Тъпава се. Обис. Ядука. Земи. Лагай. Дън. Лагай малко циганите. Къде има плавки? Да го спасим, таде. Хайде, давай него. На тука. Давай тогава. На тук. Вари. Хайде, давай. Добре. Да, ясно. Да видим какво говори. Давай след мен така.